Твоя ден се завръща след рекламите. Време е да погледнем към другата много интересна новина от вчера. Правителството на Съединените щати дава награда 5 милиона щатски долара за информация за Ружа Игнатова. Тя е в топ 10 на най-издирваните от ФБР заради финансовата пирамида, измамила милиони. Новината за наградата съобщи в София американският посланник у нас Кенет Мартен. Главният прокурор Борислав Сарафов от своя страна обяви, че в България Игнатова ще бъде обвинена задочно. Репортаж на Стоян Нешев. От съдебната палата в София американският посланник у нас обяви: Вашингтон дава 5 милиона долара за информация за криптокралицата, чието следи се губят от 2017 година. Днес правителството на Съединените американски щати обявява нова награда в размер до 5 милиона щатски долара за информация, водеща до арест и или осъдителна присъда на родената в България германска гражданка Ружа Игнатова. Тя е издирвана от Съединените щати и Германия за участието си в една от най-големите измамни схеми в историята – криптопирамидата OneCoin. Чрез нея от жертвите са били отнети над 4 милиарда долара. Мертен припомни и как Игнатова се укри. Две седмици след като ѝ е повдигнато обвинение през октомври 2017 година, Ружа Игнатова отпътува от София до Атина, за да избегне арест. От тогава тя се укрива от правосъдието. У нас пък предстои да бъде повдигнато обвинение на Игнатова, каза главният прокурор. По делото разследващите работят с ФБР. Освен наказателната санкция спрямо нея, ще ни позволи да предприемем и необходимите действия по стартиране на процедура за конфискация на незаконно придобитото от нея имущество със средствата, получени по престъпен начин от ръководената от нея финансова пирамида OneCoin. Шефът на ДАНС повдигна завесата. Какво е установено около криптокралицата в България? Трансфер на 15 милиона евро, сезирана е прокуратурата, е образувано производство на Софийска градска прокуратура, а от съда е поискан и разрешен постоянен запор на средствата. Установено е имущество, което е придобито с средства със законен произход на стойност над 10 милиона евро. Днес офисът, който беше седалището на OneCoin на площад Славейков в София, все още съществува, но вече без следа от активна дейност. В сградата видимо има хора, които обаче не пожелаха да ни отворят. Ако и имоти на Игнатова ще поиска прокуратурата да бъдат конфискувани, за сега няма информация. С нейното име се свързва къща на площад Народно събрание, ресторант в София, луксозна яхта и други. Започваме коментарите по темата в студиото. При мен са Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията и Милен Иванов, бивш ректор на Академията на МВР. Онлайн връзка. Здравейте, господа, и благодаря, че приехте поканата. Господин Безлов, към вас първо. Защо сега? Какво се случи, че САЩ се наложи да направят така извънредна пресконференция от съдебната палата, заедно с българската прокуратура? Не си спомням друг такъв случай. Ами, моето обяснение е новите контакти, които главният прокурор, изпълняващия длъжността главен прокурор, направи през края на пролетта, нали, покана в Съединените щати и съответно срещи. Не се сещам за друга така пресконференция с американски посланник, директор на председател на ДАНС и главен прокурор. Господин Иванов, вашето мнение, защо сега? Най-вероятно размера на щетите, които е нанесла тази финансова пирамида в Съединените щати, е огромен. Това са милиарди долари. И броя на засегнатите също е милиони хора. Тези милиони пострадали оказват натиск върху американската правосъдна система, за да се видят, да има резултатни действия. Сега въпроси към двамата. Не е ли много интересно поведението на българската прокуратура? Чухме в видеото на Стоян, през 2017 година започва нейното издирване. Първите обвинения в САЩ бяха повдигнати през 2019 година. През 2022 година имаше увеличаване на паричната награда. И чак сега българската прокуратура започва да повдига своите обвинения на жена, която създаде пирамидата на практика в България. И има такова едно усещане, че до сега никой нищо не е работил по темата. Сега, в честна истината, повечето от засегнатите не са в България, нали? Те 4 милиарда действително са много пари. Както и да ги погледнем, това вероятно е не от големите случаи в настоящето.
Сега, приемаме, че имаме нов главен прокурор, нали, изпълняващ длъжността, той търси, нали, някаква нова линия. И да, но той беше и заместник на бившия главен прокурор. Да, но, не, той беше заместник, не е паднал, да, беше заместник, изпадна в немилост в един момент, след това стана директор на националното следствие. Нали, различни бяха времената. Така или иначе, според мен, подобна стъпка го решава, нали, на къде да се върви, на решение на главния прокурор. Господин Иванов, вие сте бивш ректор на Академията на МВР. Има ли пропуск при изпускането на Ружо Игнатова, при напускането на страната и от България към Гърция? Сега тогава тя не е имала обвинение, вероятно могла да напусне съвсем спокойно, но все пак българските служби, правоохранителните органи не е ли трябвало да я следят под някаква форма? Въобще, работи ли се според вас тук у нас издирването на Ружо Игнатова? Най-вероятно се работи. Голяма част от тези действия, те са, нали, тайни. Няма как да са публични. Не може да говорим за пропуск, понеже тогава, когато тя е напускала държавата, тя не е била поставена под някакви ограничения. Нито е била обявена за издирване, нито е била фигурант по досъдебно производство. Така че съвсем нормално не е била под контрол. Тя е използвала момента и си е заминала. Такива престъпления, те се доказват много трудно. И затова е нужна дългогодишна работа, защото състава на престъплението е много сложен. Господин Безлов, виждал ли сте до сега за такъв тип престъпление чак толкова голяма награда, обявена от американското правителство? Доколкото помня, едно време за Осама Бин Ладен даваха 25 милиона долара. Тук има 5 милиона долара. Доста е сериозно за такъв тип финансово престъпление. Значи, мисля, че не е някаква аномалия. Ако погледнете там другите награди, които Съединените щати дава, нали, не е тя, как кажем, мащаба е сравним. Нали. Сега, нали, пак повтаряме, говорим за 4 милиарда и, нали, действително не е ясно какъв брой хора са измамени. За нашите зрители, припомним, тук говорим 4 милиарда и 200 милиона като оборотни пари и 2 милиарда и 200 около чиста печалба, твърдят разследващите. Всъщност, интересното на този случай е вкарването на криптотемата в измамата, което е доста така интересно като концепция, как да го маскирате, да го скриете, да привлечете хора. И, нали, знаете, горе-долу мащабите на криптовалутите като обороти, нали, които в момента се изчисляват. Нали, говорим за... в някои говорят за бъдещата световна валута. Господин Иванов, имат ли българските правоохранителни служби, полиция, разследващи служби капацитет да разследват криптопрестъпления? До голяма степен е нещо ново за последните 15 години. Знаем, че доста партньорски служби се затрудняват. Въобще българските успяват ли да се справят с темата? Разбира се, че притежават българските правоохранителни органи капацитет. Тук пак казвам, проблема е в сложността на състава и сложната юрисдикция. Защото много от действията по такива престъпления, те се извършват в чужда юрисдикция. Сървърите са извън България, физически транзакциите се извършват извън България. Затова такива престъпления, те се разследват само в сложно коопериране с правоохранителни органи във всички засегнати държави. Какво трябва да направи страната ни от тук нататък, господин Безлов, чисто имиджово, ако щете, чисто от гледна точка на юридически действия от страна на полицията, така че да падне тая, как да кажа, клеймото, че ние сме началото на една от най-големите финансови измами на новото време. Въобще можем ли да кажем, че схемата OneCoin е една от най-големите финансови измами на днешното време? Едва ли не. Не бих казал, че от най-големите. Така, забележима заради темата криптовалути, но аз не мисля, че освен това, че Ружа Игнатова е с български произход, България има някакви, как кажем, щети имиджово. По-скоро даже така, някакси няма доверие, че това е българска схема. Смята се, че зад... Подценяване? Да, че зад Ружа Игнатова съдат други участници.
И самия начин, където са основните измами, самите места, където основните измами показват, не, че изглежда... Не, няма... Сега, възползвам се от случая, че и двамата сте тук, и двамата сте експерти по сигурност, за да ви питам за една нова такава вътрешна драма от вчера. Опасността за живота на Бойко Борисов, снайперисти около дома му. Той заяви, че опасността за живота му от най-високо ниво предположи, че става дума за Путин, а не за някой друг. Сега, та история струва ли си сериозна на първо място? Въобще начинът, по който се охранява служител, защото видяхме снимки, наистина така хора от отряда за борба с тероризма, доста тежко въоръжение около къщата. Не от вчера тази драма. Тя почна с струми се при президента, повдигнаха Атанасов постави темата, нали, коментирайки снимки, обаждания на хора и така нататък. Така че някакси за мен беше очаквано, нали, че господин Борисов ще обясни, че има заплаха и че има сигнал за това. Така че това не е първия сигнал, между другото. Интересна е тази част, че, нали, така, заплахата е заради Украйна. Сега не знам какво има действително като сигнал и от кой. Времето ще покаже, но така, нали, всеки зависи от политическата така гледна точка, от коя, какво ви е отношението към бившия трикратен премиер. Едни ще са скептични, други ще са съгласни, така че, нали, ние сме разделено общество. Господин Иванов, вашето мнение по тази тема, сериозно ли ви се струва заплахата от Путин? Винаги сериозно, когато един български политик от калибъра на Борисов е заплашван, независимо от кого, как и така нататък. Но това е нормално функциониране на държавата на сложни условия. Така че тук няма някаква изваредна драма, може би някои от политиците преекспонираха и използваха момента, за да попаднат в фокуса на политическото внимание. Това може би бивш премиер, един лидер на най-голямата политическа партия, винаги е обект на заплахи. Така ли трябва да се... Тук вече службите преценяват доколко тази заплаха е реализуема. Така ли трябва да се борави и към двамата? Така ли трябва да се борави в общественото пространство с такъв тип заплахи? Тоест да стават абсолютно публично известни. Човек, който е заплашен, да си разказва според себе си кой го заплашва. Другите политически партии да коментират публично, включително в Народното събрание, такива въпроси. Превръща се в политическа дъвка, ако има реална опасност. По-скоро, да, по-скоро случай стана, така се превърна в политическо приказване. Нали... Единия обвинява, другия се, нали, намира сериозен аргумент да каже, що така. Нали, за съжаление, нали, нещо, което е, бих казал, не би трябвало да е публично, се превърна в част от политическия конфликт. Господин Иванов, така ли трябва да се случват нещата и въобще прави ли публичността, работата на хората, които би трябвало да охраняват такива високопрофилни лица, по-лесна или по-трудна? Зависи от ситуацията. Понякога публични действия са необходими, за да се демонстрира ангажираността на държавата към защитата на заплашеното лице. Но по принцип тези неща са си от кухнята на правоохранителните органи. Те знаят как да ги отработят. Не име за първи път. Знаят как да организират охрана на застрашено лице. За мен е политическо преекспониране, една нормална държавна дейност. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията, Емилен Иванов, бивши ректор на Академията на МВР. Поговорихме си за вчерашното обявяване на правителството на САЩ през посланника им в София. Нова награда до 5 милиона долара за информация за намирането на Ружа Игнатова. И продължихме през заплахите за живота на Бойко Борисов и снайперистите, които го охраняват. Чухте, най-вероятно няма нищо, което да заслужава за сега вниманието на обществото. По-скоро се превърна в политическа дъвка. Надяваме се, че